Те са зелени. Те са зелени. A long turn you have made. Те са зелени. To the dark side. Те са зелени. Те са зелени. Има точно три очи. Те са зелени. Не вървят по пътя, пътя по тях върви. Те са зелени. Могат да дори с лъжица без сърце. Те са зелени. Което обичат най-много чорбашки бе. Извънземното жарал, една вечер си лежал, докато ревал на турски сериал. Видял случайно на един друг ТВ канал, в подприкритие открито да извозва труп в чувал. И двете му очи са взели, а третото в гурли. Ядосал се на тие продуцентски беге курви и пратил сигнал в далечната омега. На оръжие, брате, че тука мамата си жега. И кодираното съобщение заминало в космоса, докато жарал си мислил: тие много прости са с мозък, не на кокошки, на техните яйца. Си щекат като лаврички по росната трева. Три часа по-късно напъствани от компаса, зелените взривили и се приземили върху НАСА. Ама им дал на късо нещо, етата маса зафазила и плана се объркал на летящата ескадрила. Объркани започнали да кръжат около земята синя и каснали в София, мислики, че е безлюдна пустиня. На летището ги посрещнала с хляб и сол делегация. Партийни консомолци преминали през ферментация. Добре дошли извънземни, носим ви бутилка бренди. Мисля, че трябва да ни плащат повечко вредни. Казал едно зелено след кратката бластерна битка. Обаче е доста вкусна тая землянска питка. И чули най-случайно недалече някаква престрелка, където се осъществявала наркотрафиканска сделка. Телепортирали се веднага на мястото на това събитие и станали свидетели на снимането на подприкритие. Опукали си пуканки с мозъчни вълни. Бутилката бренди отворили, разсипали в чаши 63. За фон си пуснали Иги Андровски, изучавайки от него земни манери и обноски. То не може да се отнася тъй с теб. Сипи ми Джак Данил с три бълчки лед. Си чувал райски глас на Иги през Ютуб. Ама това момче ми се струва, че е ходещ труп. В този момент на снимачната площадка пристигнал индивид заболен ей-тей за забратка. Окован целия в експлозив драматично, но преди да експлодира бе отвлечен симпатично. Те са зелени. Има точно три очи. Те са зелени. Не вървят по пътя, пътя по тях. Те са зелени. Могат да дори с лъжица без. Те са зелени. Което обичат най-много чорбашки бе. Те са зелени. Има точно три очи. Те са зелени. Не вървят по пътя, пътя по тях. Те са зелени. Могат да дори с лъжица без сърце. Те са зелени. Което обичат най-много чорбашки бе. Мозъка ми даде засечка. Здравейте, включвам се директно от малката мечка. В момента съм затворник без надежда, без изход. Отвлечен съм от марсианци с неизвестен происход. Подложен съм на разни експерименти. Закачили са за члена ми неясни сегменти. Изтезават слуха ми с музика хиперактивна. Пускат ми полигенова графа, бобо и дивна. Подозирам, че целят да притъпят сетивата ми с тия звуци. И успяват вече, не чувствам краката си. Излъчват постоянно нови български сериали. Мъчват ме и бръстат моите пищяли. Не знам колко дълго ще мога да издържа. Инжектират ми анаболи с инжекции в газа. Мускулите ми нараснаха значително, но даже като мигна и усещам, нямам сила да го вдигна. Разбрах името на един от моите похитители. Казва се Моисей, а пък на брат му Ангел викали. Изглежда ми познат, прилича ми на торба Тор. И май съм го гледал в някакъв си X-фактор. Имплантираха ми някакъв чип, който влияе на мозъка ми и ставам тъп и свит. Под въздействието му започвам да сънувам педали. И за малко да ми хареса сериала Къде е Маги. Май ще раждам, защото имам разкритие. На видеозона видях Иво от под прикритие и каза, че ще ме смаже. И в този момент ритна и стомаха ми за приличана зона безмитна. Намирам се под непрестанен стрес като в маршрутка. Гледа ми се кофър пистолет и една смърдяща путка. В този космически кораб няма даже и парно. Аз съм вързан към рентгенов апарат и той отчита вярно. Ясно забелязвам как от черния ми дроб излизат втори и трети пениси за приличан октопод. А структурата на пръстите ми е странна и съм уверен, всеки един мой пръст се е превърнал в среден. Сега ми оставям, защото трябва да почивам. След 15 минути ще ми имплантират клитор. И моля, ако някой получи това съобщение, незабавно да изпрати междузвездно подкрепление. Те са зелени. Има точно три очи. Те са зелени. Не вървят по пътя, пътя по тях. Те са зелени. Могат да дори с лъжица без сърце. Те са зелени. Което обичат най-много чорбашки бе. Те са зелени. Има точно три очи. Те са зелени. Не вървят по пътя, пътя по тях. Те са зелени. И могат да дори с лъжица без сърце. Те са зелени. Което обичат най-много чорбашки бе.
Come on.